Здравейте, това е поредната ни среща в Бургас Хоризонти, една съвместна продукция на телевизия канал 0 и община Бургас. С удоволствие казвам добър вечер на заместник кмета на община Бургас по европейски политики и околна среда, Руска Бояджиева. Госпожо Бояджиева, добре дошли в този юлски прекрасен бургаски ден, в който всъщност основно притегателната сила на цяла България към Бургас, тъй като Бургас, знаете, а пък и не без основание вече няколко години се превръща безапелационно в лятната културна столица на България. Но въпреки това, ще говорим с вас не за култура, а ще говорим за неща, които оформят всъщност този съвремен облик на Бургас. Именно променената инфраструктура и най-вече този изключително иновативен, пилотен и така знаков за Бургас проект интегриран градски транспорт. А вие сте човека всъщност, който има привилегията и огромната отговорност, крайна сметка, така да движи, да ръководи и всички неща, които свързват с този проект през последните години. Така няколко месеца с вас сме се виждали в това студио и ви предлагам така да представим на нашата мухилена аудитория всъщност най-важните стъпки, които така от началото на годината до сега бяха извървяни. Те са видими, те са не малки, но предлагам да ги концентрираме и да ги представим на вниманието на нашата аудитория. Започнем с всъщност последното нещо, което и Общинския съвет гласува, наименованието на нови улици, на един парк, които са в унисон с изискванията на новата транспортна схема на Бургас. 16 улици и един парк в комплекс Славейков получиха своите нови достойни имена, имена на знакови личности, на българи, на бургазли, които имат безспорен принос към историята на нашия град и те бяха подкрепени единодушно от Общинския съвет, както и от бургазли, които бяха много активни на предварителните обществени обсъждания. Ами, тук е момента да благодаря за поканата първо, да участвам в предаването и да благодаря най-вече и на Общински съвети, на всички онези наши съграждани, които участваха наистина активно в обществените обсъждания. И след това, разбира се, възприеха с малки промени предложенията на инициативния комитет за именуване и преименуване на улици в Бургас. Вероятно, сега можем да направим връзката между транспорта и културата. И още веднъж да кажем, има такава връзка. Очевидно има такава връзка. И още веднъж да кажем, че транспорта очевидно се оказа хоризонтален въпрос, тъй като малко или много засяга нашето ежедневие, дори в културните му аспекти. И той до голяма степен предизвика една възможност да отдадем заслужено място и в инфраструктурно отношение на тези хора, било то културни дейци или борци за независимост и всякакви така, лица и наши съграждани, които имат по един или друг начин принос за развитието на града, да им дадем заслужено място с наименоването на тези улици. Трябва да кажа, вероятно, че оказа се процесът не толкова лесен, защото той трябва да примири или да намери разумния баланс и компромис между мненията на различни заинтересовани страни. От друга страна обаче, именно този процес, който продължи около месец и половина, че и повече от пролета на 2016 година. С консултациите, които са необходими и с ресорните дирекции в администрацията и с всички тези наши граждани, които живеят или работят в съответните жилищни комплекси, в които именуваме улиците. Той обаче провокира, това беше един такъв неподозиран от нас страничен ефект, провокира един, така за мен изненадващ даже, интерес от страна на гражданите. То дебат беше направо, да. Да, дебат, в рамките на който излязоха като потребности всъщност и много други неща, например, свързани с това, че би трябвало улиците да бъдат доста по-добре обозначени, отколкото са сега. Предизвикаха се различни други предложения за наименуване на улици, които ние в момента не засягаме с новата транспортна схема, но които хората очевидно препознават като необходимост да бъдат... Много разумни и навремени бяха и актуални предложения. Факт, това, абсолютно така е. Факт. И някакси съвсем естествено ние поехме и като администрация ангажмент да продължим този процес и в бъдеще, така че там, където се появява необходимост от нови названия на улици, ние сме готови да подкрепим, разбира се, при подходящата инициатива от страна на гражданите. Останаха две наименования, всъщност
Боливар България и Европа, които все още така нямат своите обозначени точки в география на Бургас, но предстои съвсем така скоро, месец и половина, и тези две знакови имена за всеки българин, да, бургазлия, България и Европа, да получат своето така достойно място, подкрепа и уважение от бургазлии, като наименование на такива знакови транспортни участъци от Бургас. Най-важното в случая, разбира се, оказа не толкова лесно да изберем подходящи улици или пространства, които да наименуваме с тези две имена, защото най-малко самите имена са ангажиращи. Европа, България, така заслужава си някакси тези имена да бъдат поставени на пространства и на обществени улици. Точно така, отговорността е изключително значима и голяма. На които им приляга, ако трябва да кажем точно. Но най-хубавото в целия този дебат и в целия този процес, че получихме голяма подкрепа. Тоест хората наистина припознаха необходимостта от това в града. Той беше и наша изненада за това, че няма такива булеварди или улици, да съществуват тези названия. Може би сега съм склонна да го тълкувам като един естествен процес, продължение на така нарасналото самочувствие на бургазлията и това, че той вече се припознава като част от едно европейско пространство, точно като така, част от една европейска култура, което може би е най-хубавото и така най-значимият ефект. Абсолютно, и това е едно пробудено и гражданско самочувствие, което бургазията носи себе си през последните 8-9 години. Така че ако говорим за индикатори за успех, може би точно това са сигналите, които можем да замерим, които нямат количествено измерение, но те пък показват един качествен успех, който сме постигнали с това, че създаваме самочувствие на успешни хора, които искат включително и с названията на улиците и пространствата да демонстрират, че се гордеят с града, в който живеят и че имат амбицията да го развиват. Това е много важно. Пробуди се, активира се, то се засилва. Мисля, че постоянно, ежедневно, ежечасно, ежемесечно това отношение, т.е. това самочувствие да кажа, че бургазлия. Абсолютен факт е това, включително и с критиките и мненията, които получаваме, включително и за щастие с похвалите и признанието, които пристигат при нас като администрация, в голяма част от случаите непредизвикани, което всъщност е най-добрият сигнал, нали, защото е непосредствен. Добре, малко по-назад във времето се връщаме и така обозначаваме двете пасарелки, те са също иновативни. Те са, не знам, в други градове по този начин да се реализирани такива надземни пешеходни пространства в такива динамични транспортни части на един град. Да, така е. Кръговото намераж, тази изключително красива така пасарелка, която е като един мост, който се извива над динамичния, над живеещия, изключително активно Бургас, със своето движение и транспортно, и хората, които преминават. Много хубава гледна точка е това към Бургас, тази пасарелка. Те са осветени, те са озеленени, те са по всички изисквания за достъпна среда, с асьори и другата пасарелка, която е по-внушителна и по-голяма, която е на площа Трапезица. Също детайли, части от този голям проект. Сега, ако трябва да се върна назад във времето, първата идея беше 2009 година. Тогава изглеждаше малко сюрреалистична, ако трябва да си признаем. Една просто картинка. Е фантастична, едва ли не. Невъзможно, да. Тогава за първи път си представихме в групата, която работеше около подготовката на интегриран градски транспорт на Бургас, че ще сложим нещо подобно на Мираж. Разбира се, не толкова внушително си го представихме и въпреки това така изглеждаше доста далеч като реализация. Сега вече 7 години почти. 6. Точно 7 години, 6 и половина, да. По-късно дори ние сме изненадани как нещата се случиха и то се случиха не просто като елементи от градския транспорт или от градската мобилност, а се случиха, което е най-важното, се случиха като част от градската среда като цяло. Много естествено се вписаха в съвременната градска среда. Това беше и целта всъщност на проектирането и на изпълнението, да направим като дизайн такива пешеходни надлези, че те от една страна, разбира се, да функционират правилно и да обслужват непосредствените нужди на пешеходците в тези интензивни участъци, но от друга страна и да имат и подходящата визия. Така с удоволствие вече попадам на сравнения, включително и в медиите, с
подобни така иновативни, атрактивни съоръжения и в Виена, и на други места в Европа, което така доста така удовлетворително и ласкателно. Ласка е абсолютно. Да. Няма какво да си крием. То това е всъщност за цял Бургас е тази оценка. Абсолютно. Непосредствена оценка получавам и от хората, които посещават Бургас, и мисля, че тя е всъщност най-искрената, защото сами разбирате, че ние хората, които живеем в града, много бързо и много лесно свикваме с нещата, които са се появили, и малко ни е трудно да погледнем отстрани, но все повече хора, които връзка с бизнеса си или просто заради летния сезон посещават Бургас. Или идват по-рядко и преминават пред Бургас. Да, така изказват положителна оценка и възхищение от това, което виждат, което всъщност показва, че наистина не само осигурихме безпрепятствен пешеходен поток на тези места, но и променихме облика на тези места. Особено площад Трапезица, мисля, че драстично всъщност предизвикахме драстична промяна в тази част от града. А най-хубавото от всичко е, че хората го оценяват като безопасен и сигурен начин да пресечат тези улици, и интензивността на използване е наистина много голяма. Това е най-важното. Да, тоест да бъде в полза, да е целесообразен. Точно така. И това, разбира се, ние вече с дистанцията на времето ще можем да оценим и чрез бройката пътно-транспортни происшествия, които се случват там, но за това, разбира се, е необходимо време. Така или иначе, това беше ключовия момент при избора на точно тези две места да бъдат построени тези съоръжения. На такива неврологични транспортни кръстовища, обекти. Да. Разбира се, ако трябва да направим сравнение с това, което се случва в други градове в България, строят се пешеходни надлези навсякъде, но смея да твърдя, че тук разликата е наистина стремежа да ги направим като елемент от градската среда, така че те да предизвикат и естетическо усещане едновременно с основната си функция да осигуряват безопасно пресичане. Видеонаблюдението е задължителен елемент от реализирането на такива проекти. И на двете пасарелки, както и на тези на 100% реализирани автобусни нови спирки на местата на бързата автобусна линия. Осветени. С нощи се прибирах в Бургас, не бях обръщал внимание на тези приятни бледо-лилави цветове, които всъщност така рамкират, инициализират, обозначават тези приятни места, надявам се, бургазли, за изчакване на градския транспорт. Те са много приятни, обособени като места и за общуване, и за изчакване. Едно наистина петна цветни, които са част от тая новата транспорт промяна на Бургас. На 100% реализирани автобусни спирки с видеонаблюдение по тях. Точно така. И това видеонаблюдение се реализира и в новия централен център. Център за градско наблюдение, който е в новата сграда на този спортния комплекс до математическа гимназия. Точно така. Да направя връзка и с пасарелките. Може би новите спирки по бързата автобусна линия са още един пример как едновременно с функционалността се преследва и така обособяването на един бранд на града. Защото спирките, освен че като заслони са задължителен елемент от градската транспортна схема, и те, тяхната основна функция е да осигуряват комфортно и безопасно изчакване на пътниците, престой на самата спиркова платформа. Разбира се, те имат и куп други достоинства, свързани отново с функциите, ние сме ги коментирали нееднократно, като покритие, като площ, като височина на платформи. Но освен всичко това, те отново се възприемат като елемент на градското обзавеждане. Хубавото, което наблюдаваме и което вие казвате, особено пък на такива ключови места, като централна автобусна спирка, като заслоните при автогара Юг, че те се припознават и като абсолютно социални пространства, което така ме връща към една презентация, която правихме преди доста години, която разглежда обществения транспорт като социална мрежа. Може би не в традиционния смисъл, като социална мрежа. Както едно време ще се видим на часовника, но що да не, ще да се видим на централната автобусна спирка. Точно така.
предстои да станат и още по-шарени, и още по-цветни, защото в момента разработва общината и концепция за брандиране на тези спирки, така наречените ветробрани, mm-hmm. които ограждат спирките, с идеята на всички тях да се опитаме да промотираме така значими места в града и значими събития, които Бургас организира всяка година. Абсолютно. По примера на това, което се случи на автогара Юг и на централна автобусна спирка. Така че те ще съвместяват и още една функция да наистина да изграждат и да промотират един бранд на града като дух, като култура, като атмосфера, като място, което е туристическо и така културно за външни посетители. Точно така е. Хубавото в цялата работа е, че има и полемика, има и дискусия, че бургазии не са така примирени, не са дезинтересирани и не са деактивни от към всички тези промени. Ето сега, новата маркировка, която от няколко месеца е факт на бързи автобусни линии, тя провокира наистина една, според мен, ползотворна дискусия в общественото пространство, защото безспорен факт е, че тя създаде смущение, неудобства, притеснение на голяма част от водачите на пътно-транспортни возила. Тъй като не бяха свикнали, някои се притесняваха от това преминаване от ляво от дясно, спазването на тази независима автобусна лента, която е неприкосновена и така нататък. Тоест това ново усещане за нов тип маркировка и движение притесни и предизвика наистина така една широка обществена полемика. Да, това се оказа и то е така. Един дълъг процес, той не е свършил още. Разбира се, проектите, които ние защитавахме и които финансираме, те отговарят на всички нормативни изисквания за организация на движението в градска среда. Реалната ситуация обаче, ние никога не сме се заблуждавали в това отношение, винаги налага известни промени, така че норматива да бъде адаптиран към реалните нужди на града. В никакъв случай целта на проекта и на това, което реализираме, не е била да предизвика повече затруднения. Разбира се, трябва да и някои от промените вече са факт и аз се надявам, че и водачите на моторни превозни средства вече ги виждат, както и нашите пешеходци. В ход и в процеса на реализация и на маркировка, пък и след това ние направихме наши наблюдения на всяко едно кръстовище и там, където виждаме, че има реален проблем, реално затормозяване, вече има факти, съответните корекции. Разбира се, трябва да се отчита и факта, че въвеждането на тази система, наречена бърза автобусна линия, голяма част, която е маркировката, всъщност и промяната в организация на движение, означава и една нова култура на придвижване. Абсолютно. Това трябва да се има предвид, а това всъщност е, може би, най-трудната част. Той не е светкавичен, той не е моментален процес. Именно. Той пак е на човешко усещане, при някой е по-бавно, при някой е по-бързо. На правила, на промяна дори на ежедневно поведение, на маршрути, на стереотипи. На начин на поведение на улицата, точно на пътя и така е. И това е най-трудното и това ще отнеме и най-много време, но вече промените са факт. Елементарен пример мога да дам с централна автобусна спирка, където за първи път въведохме и то по един така доста нетрадиционен начин пълна сегрегация на бус лентите. Т.е. участък, три ленти, които са отделени единствено и само за обществения транспорт. Това, което наблюдавахме в началото, непосредствено след въвеждането на новата инфраструктура, беше масови нарушения. Както на бургазли, така и на хора, които са приходящи за града. Не, просто свикнали да правят по-широк завой. Абсолютно. И се влизаха в те. Аз също един-два пъти съм се усещал, че правя това точно нещо и на средата на пътя, какво да правя, се измъквам така тихомолком. Точно така. Сега обаче, няколко месеца по-късно, ситуацията е коренно различна. Далеч, още повече колегите в Центъра за видеонаблюдение наблюдават този участък 24 часа. Нарушенията, които се случват, те са неизбежни, са все по-спорадични и можем да кажем не са от бургазли, защото по номерата на колите веднага може да се разбере, че това са хора, които за първи път или отдавна не са идвали в града и за тях тази организация в центъра на града е изключително така нова и изненадваща. Така че бавно, заедно с инфраструктурните промени, се променяме и ние и това ще за се щастие. Случи. Това е по-бавният процес, тъй като той е повече основно зависи само от нас. Да. Тоест, той не е наложен процес, той е адаптивен процес.
Това зависи всъщност от... не зависи вече от менеджмента на проекта. Това е едно предизвикана промяна, която обаче пък нееднократно казахме е основен елемент от проекта. И касае всички ползватели на тая нова градска среда транспортна. Защото транспортът той не се развива заради самия транспорт, той се развива заради хората. И променящия си град. И променящия Добре. Си град. Имаме около 6 минути до финала. Бързо минава времето с вас. Значи остават ни една много, според мен, супер интересна, тя е уникална, иновативна, различна е и вече намираща много по-голяма популярност, стабилност в Бургас и реализуема тема. Велоалеите. Километри велоалеи. Няма се връщаме назад към първите години, към плахите опити, към недоверието, към така усещането на Бургас за нещо по-различно. В момента две страхотни неща. Алеята до Сарафово, която е факт, и алеята до Крайморие. Тоест до близките квартали на Бургас, отново на море. Точно така е. Теорията казва, че точно този тип алеи се наричат транзитни. Отново теорията казва, че тези транзитни алеи, защото те са прави участъци, абсолютно обособени, които свързват, да речем, гъсто населена част от града с по-далечена друга такава, се очаква, че ще бъдат най-интензивно използвани. Това беше на теория, когато проектирахме. На практика, всъщност, ние, вярвайки в теорията, никога не сме очаквали, че тя ще се случи наистина в такъв мащаб на практика. Най-добре този резултат се наблюдава в велоалеята към Солниците, така посока е. Сарафово. Това е едно искрено удовлетворение, да видиш, че и по целесъобразност, и по ефективност този тип инвестиции се оправдават. И той е успял. Теоретичният проект в момента има много приятно практическо изражение. Абсолютно е така. И съм така изключително доволна, пък и всички ние, да видим, че там наистина едно стълпотворение от хора, които освен с велосипеда, използват и всякакви други форми на това да рекреират, да се забавляват, да спортуват, да почиват. Там е наистина една магистрала на альтернативните модели на движение, ако точно трябва пак е, теоретично да се изразя, защото виждаме хора на ролери, хора, които практикуват бързо ходене, хора, които тичат сутрин, хора, които карат велосипеди. Хора, които са оставили своите автомобили точно за часове или за дни. Точно така. И използват альтернативните възможности. Още повече, възможности. В едно място, което е изключително чувствително. От едната страна морето, от другата страна езерото. Може би най-перфектният пример за това как придвижването в такава чувствителна среда се осъществява по правилния начин и най-щадящ природата, разбира се. И това е сезона, който показва най-пълнокръвно и най-така приятно от тази вече всъщност инициатива, но тя е практика и начин на живот на Бургас или Бургас велосипедния град. Точно това се така. Случва. Да, и лято може всеки да го усети и да го види. Да, там наистина можем да кажем, че в пълна степен са постигнати целите на проекта в частта му с велосипедните алеи. Според заместник кмет, ако трябва да хвърлим поглед така в близките месеци, тук насетне, проектът не е финализиран. Остават най-интересните неща, свързани с технологичните предизвикателства, които малко или много променят живота ни много бързо. Тази амбициозна задача за смарт, умния град Бургас, който да го променим и да се приспособяваме към новите изисквания на технологията и транспорта ще бъде част от тази промяна. Системите на електронните системи на спирките и разбира се електронната система за таксуване, за ползване на градския транспорт. Още една голяма културна промяна, освен по отношение на инфраструктурата, ни предстои. Вече така, първите опити, проби с системите са факт. Все още налаждаме някои така, неща. Още повече системите са изключително сложни. Те трябва да работят, да заработят заедно, т.е. да бъдат интегрирани. Това ни предстои като голяма задача през последните месеци. Вероятно трябва да кажа, че процесът ще бъде плавен, защото знаят, че голяма част от хората, които са редовни ползватели на транспорта, се притесняват от така шоково въвеждане на системите. Отново да кажа, че в продължение на седмици, ако е необходимо и месеци, ние ще функционираме в двете системи. Сега съществуващата билетна и новата електронна такава ще работят паралелно. Плаващ период така, че, за напасване. Да, ще има достатъчно време всички да се адаптираме и към новите технологии. По-важното е друго, че този проект се оказа голямата възможност на Бургас
да започне наистина интегрирано да въвежда новите технологии. Разбира се, на този етап те са обособени в сектора транспорт, но това е гръбнака, на който ще можем да надграждаме с всички останали аспекти на градския живот. Нали? Било то околна среда, било то управление на паркинги, било то управление на води. Това, което ние имахме като голям шанс, е да сложим основната платформа, върху която тук нататък с по-малки инвестиции да се разшири тази палитра от възможности за технологично обновяване. Вие знаете, че ние работим в много аспекти по отношение на иновациите, включително и превенция на наводнения сега с системи за ранно оповестяване, включително с мониторинг на въздуха, автоматизация на улично осветление. Това, което е следващото предизвикателство за града, е през следващите години. Няма да се заблуждаваме, че става въпрос за месеци, защото процеса не е толкова... За месеци говорим за електронните системи на спирките и за таксуване на пътници. Но цялата интеграция на всичко това, което до момента сме направили като интелигентно управление на различни пространства и така, аспекти на градската среда, пък и нови такива, които ще правим, разбира се, ние обичаме да казваме един проект, един живот. Така че новите неща все тепърва предстоят, още повече, тъй като сме в ресора с европейските политики, трябва да кажа, че все повече и повече Европейската комисия, Европейския съюз като бюджет и възможности за финансиране е насочен и фокусиран точно в тази посока. Разумно и ефективно разходване на средствата, така че те да предизвикват най-голяма добавена стойност след тяхната инвестиция. Това означава иновация. Това означава нови технологии. И промяна качеството на живот на хората в един град. Мисля, че Бургас го доказва и го показва. Съвсем на финала. 3 секунди. Промени ли се и вашето европейско самочувствие, госпожо заместник Пет, за тези години, в които работи в община Бургас и работи заедно с огромната армия от бургазлии, които са повярвали в промяната на Бургас? Категорично да. Няма друга такава промяна. Аз съм сигурна и че вие, ако се върнете във вашия архив, преди 7-8 години, първите интервюта, които тогава в качеството си на експерт правихме тук с заместник кмет тогава госпожа Атанаска Николова, ще дадат голяма разлика и като наше поведение, като администрация. В изражението даже. Да, и като амбиция, включително, за това какво може да се случи напред с града, защото ние в хода на реализацията на тези проекти открихме потенциала на града да става все по-иновативен и все по-качествен за живот за хората. Това е. Бургас го заслужава, както всички ние, които обичаме този град. Много ви благодаря за това гостуване тази вечер. Желая да намерите малко време и за почивка през лятото. Благодаря. Благодаря. Защото работа никога не свършва, но човек трябва да намери своите моменти за релакс, за преосмислене, за семейството и така нататък. Защото в крайна сметка всички сме живи хора, а пък за да сме трудоспособни, да сме енергични и дълновидни, трябва да намерим време и за себе си. Това е най-хубавото време за град Бургас този сезон. Пожелавам го искрено и на всички. Добре. Благодаря още веднъж. Уважаеми зрители, това беше интервюто с заместник кмета по европейски политики и околна среда, госпожа Руска Бояджиева. Говорихме за един проект, който промени нашия живот, променя Бургас и дава еталон и самочувствие на нашия любим град. Проекта за интегриране на градски транспорт. Благодаря, че ни гледахте. Беше интересно. Това беше поредното издание на Бургаски хоризонти. До следващия път.